Euro Days, Chicago, Yardbirds, Mastiff, and La Cicla. Живо здраве на всички, ето че отново е лято и дойде време да започне обиколка на България с колело 2014 година. Сега отиваме пред централен вход на Южен парк София и се срещнем с другите момчета от групата. Зад мен са 5-6 човека за сега. Помладяхме улицата на София и тази година. Над 30 човека са мен. От 2014 година пускаме се към Перник. От мен се дават 10 дена само слънце. Днес е последния облачен ден. Вир пчелина, далечината се вижда, пускаме се към него. Започва, в момента се спускаме от планичища към Запарея баня. Когато на 1600 метра на Бог Христина сме. Новият участник, който иде чак в Плевен с Макре, заключи в пиковката в България. Респект!
цялата обиколка на България ще се изтъркули. Пускаме се към Мелник. Това четвърти ден от Колкото на България започва. В момента сме над град Мелник. Правим някакви снимки, отпращаме към руките, групата е зад мен. И потегляме. Почва спускането от Мелник към руките. Газ надолу. Днешният проект ще е към 100 км. Един от най-стръмните боири в България, Папаш Черевничак. Почваме спускането към Гоце Делчев. Над 60 км в час чакат, доста е хладно, облечени сме, за щастие. Take your up and
Терим към път. От обиколката на България, спускаме се през Родопите, доста пари с катерихме днес, има още толкова до 9. Борино. При сълцето има доволно изкачване и след това спускаме мощно надолу. След това Ягодинската пещера, там ще загубим един час и се отправяме към нашата крайна точка 9. Респект! От тук започва най-красивата част. Гледайте и се наслаждавайте. Влизаме в сърцето на жрелото. Недалеч тук е и триградското жрело.
което е немалко по-красиво, но не се знае дали ще минем през него днес. Доста от мъжете са изморени, а и пътя ни е в обратната посока към Девин. Това горе в далечината е Орлово око. Пред морска височина 1500 метра. Качвал съм се с стартом, който трак ударил 2010 година горе. Беше доста тегъл, черни пътища, бутане на места. Сега няма да се качваме с групата, само ще отидем до пещерата Ягодинската. Повечето от тях ще влезат вътре, аз ще паза колата. Почвата окончахме от спускане към Чингаларя, посока Пловдив. Скачихме прохода Пампорово. Я съм мен е посещач от град Смолен, Кристиан. Обиколката в България започва. Излизаме с дясна скорост от Пловдив. В момента караме към Кърджали, минахме през Асеновград. Днес или утре ще посетим стария древен тракийски град Преперикон. Чакат ни към 130 км до Кърджали. 2-3 момчета се включиха от Пловдив и едно от Първомай.
тип за шосе, Стивен. Обядваме Сивен, след телното пиколката на България, прегряваме с 50 км в час. Чу здраво! Колкото България започва, днес ще караме през красивата страна по война. Доста дълъг преход на 150 км. Спускане към село Стефан Караджов, родното място на Стефан Караджа. Много браво, peace и респект всички коментачи. Is the story of three dolphins. Buck, Jake, and Luther. Free the dolphins! Много вас днес съм учетто от Бургас, днес като идоха. Продължават нас в отколкото на България. Преходче към село Караджово. Това са древния град Делтум, правен преди около 1900 години. Но тук преди е стигал морето, тук е било пристанище. Доста древно място, изоставено вече. Но в археологите го разкопават. Цялата тази долина е била град, но няма кой да го разкопае. Нагоре също има разкоп. Тук с малко част от групата на Колката на България. Иван също е до мен. 11 дневното обиколката на България към своя край, малко пристигна в Бургас.
движим се по велоалеята, която минава точно до морето. Релаксираме. 12 ден е колкото на България. Днешния участък ще направим перфектно каране към Варна. Респект всички гостисти от Бургас, които включиха в голбата на България. Последни 50 метра от скачването на Дюлински проход. Ще не съжалявам, че минахме от тук. Черноморският път е прекалено натоварен, мръсен, без никакви гледки. Черноморски релакс, Стара планина се развива перфектно. 11 ден продължава. Няма край. Зареждаме се максимално със сила. Свеждах от гората, Стара планина. Пожелавам на всеки да успеди да преживее това чувство, което изпитва в момента, спускайки се през Стара планина. Ooh.
съм Мишко от Каварна. Най-възрастният колездач, който се включи в пиколката на България за втори път. И за втори път ми даде бурканче с мед, от което ще закуса. Благодарност и за него, че ми даде меда и се включи в пиколката на България за втора година. 60 годишен е човека и все още е учител по физкултура на деца до 4-ти клас в Каварна. Напред е нос Калиакра, тук наляво сме към плажа Полата. Един от най-красивите плажове в света. Започва 16-те от обиколка на България. Излизаме от Добрич. Днес ще караме до Силистра, къде ще рощуваме. Времето днес е малко мрачно, но общо взето тук Силистрийската част е една от малките части в България, където не вали дъжд в момента. Чакай 100 км от Прекачи. Ще минем през село Палик, където има скален манастир. С групата да търсим скалния манастир, вече 10 минути караме по доста чукари и треви, бурени. Пътя става все по-изчезващ. Мацият камиона, първа част, посока Силистра. Другите от групата изпуснаха другата камиона. Let the music play. You're so free and you'll be at one with yourself, at one with yourself.
това се казва хубав път. Дълга права, от дръвчето отстрани, с хубав асфалт и сянчета. Залена е точно срещу нас, спускаме се към Шумен, нещачите дойдоха. Нашата приятел група е Изола, която кара почти от София по Миколката, вече си има компания, женска компания. Респект за всички момичета, които не се срамуват да карат колело. До момента са минали 132 км и е може да се слушаме. Движим се по Шуменско, когато посока Велики Преслав. Нашия приятел Петко от Търговище ни посрещна, който кара представител от опис нас. Тук сме все още и с Галин Кръстев, който ни развежда и Шуменското плато. Подарен съм за хубавите клетки, които ни показа към Шуменската крепост. Ето го и него кара от ясно ме. Здраво момчета от Разград, върнат пред мен.
Малко бяхме спали преди 2 часа на древния град на Бритус. Сега на път отново от колата да съняваме. Обявяйте се с нас! България вече е отмина почти половината. Бяхме в пещерата Пачо Киро. Сега отиваме към село Боженци. След това може да изкачим и връх Шипка и ще нощуваме в Габро. You will always perceive that I will give up my love for you. Please believe my love for you. Please believe my love for you.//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 
I just want your love. If you wanted to go, I would give up my love for you. Cause I want to start, and I will give up my love for you. So I don't believe that I will give up my love for you. Спускаме се от Truck Ship Cast. Лофти и Зален записах моята история. Просто е хладно, сложих якото и въпреки това ми е студено. До Габро още е топ, там ще оштуваме. I cannot live. Реших да увеличам скоростта, просто дъжда се усили, вятър се усили и нямаше как да не стана в кал. Няма как обиколка на България без дъждо биби, но нищо се не е с миналогодишната обиколка на България, когато ни валя цяла седмица дъжда. Отиваме в 1-2 часа по пусто, като мишки и замръзнали в Троянския вулкан. Казва и Георги. Сега ще видите и ще се изстреляме мощно на спускането. Ден за 2012 година беше код червено.
43 градуса, водата в шишето ми пареше зверски. Река Дунава започва 25-ти ден от обиколката на България. Излизаме от Лом през град Видин и ще нощуваме в Белгарчик. Обиколката има момчета на 14, 15, 16, 17 години, както и едно момче на около 30 години, което казва, че е на плодова диета. Няма много сили, но ще се опита с нас да мине 140 км днес. Чака ни поредния хубав ден покрай река Дунава. Сега ще видите новите участници. Белгарчик е отляво на мен. Далечината е Стара планина. И тук продължаваме към Враца. 26-ти ден и други ден, 27-ти е последен ден от обиколката. Колкото в България, спускаме се от Белгарчик, към родното село на моят дядо, село Върховчец. Дядо ми вече не е сред живите и минавам всяка година оттам в негова памет.
започва 27-ми ден от обиколката в България, последен ден. Днес ще караме от Монтана до София, отново събрахме голяма група и за разлика от миналата година, когато завърших обиколката сам, сега сме около 10-15 човека. Започва спускането към лакатник с 12% наклон. Гледайте какво става пред нас. Точно след 1-2 км влизаме в Истринското дефиле. Там вече район ми е много познат, минавал съм десетки пъти. С нова сила наближаваме към София да приключим обиколката на България. Всичките цвета има много. Единствените хора, които посрещаха финалогатичната обиколка на България. Сега отново съм тук. Чудо здраво и както казах при 3 години на също това място на първата ми обиколка на България. Влизаме в пращата София след 27 дена каране из майка красива България. Надявам се да ви е било приятно с мен и моята компания велосипедисти в изминалия един месец. Чудо здраво, нови срещи и не забравяйте, колезенето е най-хубия спорт, който най-малко износва стаите и ви дава пълна свобода. Респект за всички велосипедисти и всички, които се включиха в обиколката на България, ме подкрепихте. Чудо здраво и нови срещи. Peace.
Лансирам скоростта малко на влизане в София. Feel the vibe. The sound of the bass, the beat, the sound, the groove. I better than this one. You gotta move to shine. Don't stop the music, don't stop the dance. You gotta take your chance. Don't stop the music, don't stop the dance. You gotta turn the music on. You gotta turn the music on. Check this music in the trance. I'm gonna make your body dance. Your feelings never, never shown. You gotta turn the music on. To the beat, to the beat, to the beat. You gotta turn the music on. To the beat, to the beat, to the beat. You gotta turn the music on. Body is a negative, body vibration. Lose control and check the situation. Musical stage for the next generation. It's my sensation. Come on, come on, this is the party. Get on the dance floor, move your body right. You must be faster, I'm your master. Music is a magic.